Здравейте! В това видео искам да ви представя как един митинг за представяне на изборна програма днес в мадридският квартал Вайекас бе опорочен от 1000 и нещо организирани местни граждани, за да го превърнат в бойна арена с няколко ударени с камъни, няколко арестувани за агресия. И това при положение, че на много малки митинги се допуска да се проведат заради коронавирус пандемията. И сега ще пробвам да ви обясня събитията. Беше организирана политическа акция на крайно дясната демократична партия Vox, които пожелаха да започнат представянето на политическите си кандидати за изборите за управление на автономната област Мадрид, които ще бъдат на 4 май. Събитието беше насрочено да се проведе в площад в квартал Вайекас. От този квартал излезе лидерът на крайно лявата партия Подемос, Пабло Иглесиас, който след 4 години митинги и организации стигна до вице-премиер в социалистическото правителство на Педро Санчес. Но при близо седмица се отказа от този висш пост, за да влезе в битката за най-апетитната хапка и богатство – Мадрид. До изборите се стигна след като областната управителка Изабел Аюсо беше заплашена от изгонване нещо като импичмент от правителството, след като имаше серия от свалени лидери от дясната народна партия, Партидо Популяр, в други автономни области. Така Аюсо разпусна мадридският парламент веднага, асамблея се казва тук, и смело предизвика нови избори на 4 май. Мадридчани по принцип са доволни от нейното управление, от опитите да опази бизнеса, опазва работните места в Мадрид и срещу многобройните затваряния от страна на правителството с мотиви пандемията. В един момент обаче срещу Аюзо се появиха кандидати с доста поддръжници, като Пабло Иглесиас, например, който през последната петилетка дирижира голяма маса от заблудени испанци, чакащи да се сбъднат обещанията му за по-хубав живот. Типично по-комунистически. Антифашисти се самонаричат, иначе са привърженици на социалистическата партия и комунистическите движения и казват, че цял живот са се борили срещу фашизма. И как става на 25 години да се бориш цял живот срещу фашизма, интересно. Гордеят се, че били от работническата класа. Всичките тези лозунги днес ги крещяха срещу митинга. Бяха примерно около 1000-1200 младежи на по 20-25 години и също по-малък брой по-възрастни хора. Имаше доста жени. Обиждаха с фашисти политиците от Vox и вън франкистите от нашия квартал. Подиграваха се на политиците, също така се поиграваха на един полицай, който падна и се нарани крака в една дупка в малкия парк. Около площада имаше парк. И всички започнаха да му крещят глупак, глупак. Освен това бутнаха една от представителките на Vox, която беше елегантна жена на средна възраст. Бутаха, че ги била провокирала с присъствието си. А пък един маскиран младеж, целия в черно, я блъсна дори. Полицаите след това я пазиха. Бяха опънали плакат "Фашизмът иска да покори Мадрид". Развяваха партийни знамена, викаха "Убиец на лидера на Vox Сантьяго Абаскал" и "Махай се от тук, от нашия квартал, почни работа". От трибуната поиска от правителството на Педро Санчес и на Иглесиас спиране на извънредното положение на испанския стado de alarma, което доведе до разруха на икономиката на страната, на по-висока от всякога безработица, около 40 и може и повече процента да е вече, и също така провокира обедняване на хората последната година. Непрекъснати освирквания и викания от антиманифестантите доста заглушаваха думите на Абаскал, но той не се отказваше и продължаваше да говори пред обиколили го примерно около 1000 сподвижници, също хора от квартала, които все пак бяха дошли да чуят и вероятно искат да го подкрепят в кандидатурата. От квартал Вайекас.
Всъщност грозните батални сцени започнаха след като Абаскал и кандидат-депутатите решиха да направят традиционна за този вид събития разходка из квартала. Оттам масата побесня, тръгна да ги спира и бяха окупирали техния си червен площад. Започнаха да изсипват дъжд от камъни към хората и към депутатите и към подвижниците им. Измъкваха от алеите тухли, също трошаха бутилки, стъклени бутилки, метални опаковки от бира, гърмяха бомбички, димки, въобще стана страшно. Имаше ранени хора. Тук на кадрите съм снимала видях един възрастен мъж с разкървавено чело, ударен, полицаи го съпровождаха към линейка. Самият Сантьяго Абаскал също е бил ударен от камък. Доста хора към него. И в този момент всъщност полицията вече трябваше да се намеси и прерасна в битка. В един момент стана доста опасно. Значи аз бях зад тези младежите, които скачаха, и всъщност ме спаси едно дърво. Аз бях на около 20 метра зад тази освирапяла тълпя от младежи и снимах с телефона гротеската. В един момент те се обърнаха и хукнаха на гъста вълна срещу мене. И аз имах само 2 секунди, успях да се скрия зад едно дърво. Всъщност дървото ми спаси абсолютно сигурно събаряне на земята и може би нещо по-лошо. Със сигурност щях някакви травми да има. Бяха озверени. Бяха страшни в гнева си, млади хора. Бяха дошли да покажат, не знам какво бяха дошли да покажат. Полицията нямаше как да не се намеси срещу тях, срещу тая агресия. Сега колкото и да реват, че полицаите били срещу тях и ги разпръсквали с палки и с въздушни гърмежи, абсолютно мога да ви кажа, че се го заслужиха. Беше варварство от тяхна страна, като гражданска война. Прилича на гражданската война, тази от 1936-39 година, която е опустошителна за Испания, и много битки са водени точно в Мадрид и околностите. Тя пак е братоубийствена война. Червени комунисти срещу така наречени фашисти, демократи. Оставям ви един линк, имаме едно видео с подборка на филми, които ти помагат да разбереш с какво всъщност е гражданската война. Ако ви е интересно, можете да го гледате на субтитри. И срещу кого беше тази ожесточена битка с камъни? Срещу съгражданите и срещу съседите от твоя квартал. Същия работнически скромен квартал, както те претендират. И къде е толерантността, демокрацията, къде е правото на всички да имат политически възгледи и да ги изказват свободно, нали? Това е смисъл на демокрацията. И кой е провокаторът? Дошлия на мирната сбирка с идея за нещо по-добро, за по-добро съществуване, или съседа с замъглена от празни обещания глава, който смята, че кварталът си е негова собственост и никой не може да препари и камо ли нещо да прави в квартала. Гледайки надъханото кръщящо множество, викащо вън от Ваека, се хвърлящо камъни, се даваш сметка, че повечето от тях нито учат, нито работят. Доволни от някаква мизерна финансова помощ от правителството, едва ли имат понятие от икономика, от създаване на работни места, от блага, от социален принос. По медиите днес имаше много критики, защо са се събрали около 2000 или може и повече бяха граждани
от младежи до възрастни хора, защо били заедно, без разстояние, без предпазни мерки в пандемично време, при положение, че има забрана за събиране на повече от 4 лица заедно, примерно в баровете, навън в терасите, повече от 4 не може да се заедно. Има забрана за пътуване между областите в Испания. И когато именно в този квартал Ваекас баровете и ресторантите са затворени. Казват, че Вокс нямали разрешение за това политическо събитие в началото, но след това са били допуснати. Обаче пък е изборно време. Нормално е преди 4 май да има все пак някакви митинги, актове. Охраняваха може би около 500 полицаи. Тях също ги критикуват социалистите и някои медии, че не били предотвратили конфликта, а пък вместо да са им благодарни за търпението срещу изцепките на тия агресивни и манипулирани симпатизанти, най-вече радикалните младежи. И полицаите всъщност изпълниха професионален дълг да защитават мирни граждани от този същия квартал, които са получили обстрел от камъни. Накрая останаха камъните, измъкнатите тухлички, острите предмети. Беше тъжна гледка, честно. Едва ли имаше нужда от такова политическо напрежение, от битки, от обиди. Всичко може да е по-мирно и по-цивилизовано и с повече толерантност между хората. Благодаря ви за вниманието. Ще оставя линкове и към други видеа. Ще се радвам да ми пишете дали ви е било интересно. И това е повече толерантност, нека да имаме между нас. Приятен ден! Ето моето дърво, моят прекрасен спасител. Благодаря му.